И здравейте хора, вие сте с канала за пиратките. Съжалявам, че от много време не съм качвал клипове. Сега, вчера на ден качих един клип пиратки в сняг. Заваля сняг и почна да се разтопява и аз се сетих кога да снимам клип. Но имаше малко сняг да снимам. Ако не сте го гледали, отидете и го гледайте. И сега ще направя един клип стари пиратки колекция. Тук ето в тази кутия си събирам. Сега ще отворя и ще разгледаме абсолютно всичко, което съм събрал сега през годините. Старо и мисля да си ги запаза, да си ми седат. Нека да започваме. Така, приятели, отваряме и както виждате на пръв поглед има много неща. Стари, има и нови, които вече са спряни. Нека да започнем от първото, което го виждаме. Виждаме една стара ракетка, тя е много малка, вижте, тя е буквално почти колкото кашончето. Ето, чакайте да фокусира. Разноцветен бажур на Ropic Fire. Ето тук си пише, който иска нещо да види. Това е от някога. Много е стара тази ракета. Вече не се правят и е като чисто нова. Тя си е чисто нова. Един приятел ми я подари. След това имаме старите ракетки. Ето ги. Отгоре. Ето тук си пише и на китайски. Абе, това са си старите ракетки, защото в моя магазин ми ги подаряват всеки път, като си купувам нещо, защото имат много и не могат да ги продават, защото са стари. Не съм го отварял този пакет, на пълен си е. След това имаме две римски свещи по 10 изстрела. Много са стари и те. Те са мънички, ето ги по 10 изстрела, две имам. Купувал съм ги сега наскоро, защото ги има в нашия магазин, обаче и никъде другаде ги няма. И даже вече и в нашия магазин ги няма. След това имаме една стара кутия с челички на Enigma. Имам 4 от тях. Ето отзад, който иска да види. Година на производство, там виждам 2014, другаде, никъде не пише година на производство, не мога да видя. Обаче тук пише 2014, но аз си знам, че са си стари, защото никъде ги няма. След това започваме с интересната част. Започваме с един фонтан. Не му знам името на български, обаче си е стария тук от България. Има клип даже един българин как го попали. След това съм си запазил една ето от тези силвърки на Ropic Fire TP1000, TP100, защото ги спряха тези зелените и си върнаха с старите и повече от тия зелените няма да има. И си запазих една да си имам. След това отзад имаме една съветкавица, малка, защото и тя от старите. И сега можете да си ги поръчате, защото са от старите. Като свършат, трябва да правят нови, имат много от старите. И просто си реших и от тях да си запазя една. След това започва по-интересната част. Widowmaker, това е черна вдовица на Ropic Fire TP5. Let's Fire the Night, пиратка светило. Ето я всеки е гърмял, може би един приятел ми я даде, защото имаше. След това имаме Star Titan 5, ето го, на Enigma, 6,5 грама, фитил е много голям. От тях в моя град имаше 15 кутии, аз си купих една за 40 лева и на следващия ден някакъв колекционер е купил всичките 15, обаче аз съм си отделил много титанки и няма да ги гърма, защото ще си ги запаза да си ги имам много. Сега вика колко са. 1, 2, 3, 4, 5, 6 титанки съм си отделил да си имам, както виждате. Защото никъде, абсолютно никъде ги няма и ще си ги паза.
След това имаме една стара ТП-2000 и Радка клас 2. Пак има една Tropic Fire. На Tropic Fire трябва да има, може... Не, тази е на Enigma, майда. Тази е на Enigma. След това, тук имаме много стара силвърка, не знам от кога е. Фокусирай, много стара ТП-1000. Фитила и го няма, обаче е уникално стара, ето го, ето я. Който знае да пише в коментарите от кога я намерих си на земята. След това идва чудовището Corsair 12, ето отдолу докъде е пълна. На Enigma е, ето колко е дебела и по големина вижте само колко е голяма. Имам една от тях, един приятел ми я подари и си я паза. Няма да я гърма и нея. Тежи си, ама е си има колкото Big Bang Titan 5, нещо такова. Даже и по-слабо може да е. Тук отстрани имаме от стария Big Bang, защото сега има един нов, който гърми в ръцете, всеки магазин ми го казват, а този си е оригиналният хубав стар Big Bang. Чисто нов е. Блести, да, даже. И също така съм си запазил златен Big Bang, който него го водиха май 7G. Фитилите са им дебели, хубави на тези сатарите. Ето го слагаме. След това продължаваме с една кутийка пълна мини един шот с корсарки. Единци, тези са от старите, защото са черни вътре. Един приятел са му ги подарили и не му трябваха и той ми ги даде. След това тук имаме стара кутийка с килимчета. Защо е стара ли? Защото от едната страна са червени, от другата зелени. Тези са най-старите. Вътре има едно-две килимчета и тях ще си ги запазя и тях няма да ги дърма. След това имаме на Tropic Fire мини 3 shots. Ето отзад, който иска да види. Клас 2, нещо си. Спрете на пауза и вижте. Като ги отворим, те са много дълги и са тънки. Ето ги, и са много ройчици. Много са тънки. Вижте се сравнение с Титана ройки. И тях един приятел ми ги даде, защото не му трябваха. Много са стари. Не знам как са запазени. Също така, ето тези ройките и единиците. И в момента са продават, обаче тези са от първите, които са пуснати. Ето ги червените единички. И черните тройки, ето отзад. И от тук спрете си на пауза да видите. След това имаме още една кутийка мини тришоци, имаме две кутийки. А тук, ето тези са в една такава кутия 50 бройки, но аз имам и една цяла и ни отделни. Ето ги до Fuego нещо си. Ето тук може да се търкат. Много са стали, изключително стали. Ще ги отворя и ги видите. Не знам, пичове му са пълни с барут. Ето ги въртат се, светат и пукат, гърмът. Ето тук имам 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 кутийки. Това ще ви покажа и там, само да изчиста. И чувай, не съм изчистил, след малко ще изчиста. Ето ги оставих. След това имаме една стара кутия синички. Така отпред ви изглежда, че е от новите, обаче като завъртите отдолу си е от старите. Категория 200 броя. Ето и е по-дълга тази кутия, онези са по-малки. Ето ги, старите единички, аз ги помня. И една кутийка съм си отделил да си ми седи още от някога. За спомен, че я си имам. Аз между другото си мислих дали един ден да си ги не издумкам тия неща, да видя какво е чувството да си гърма стари пиратки, обаче май няма, защото искам да си ги запазя за много дълго време. Тук имаме King Flower на
Tropic Fire, ще да кажа Powder. Вътре, тук са 50 от тези, които ги видяхте. Ето тук са 50, цяла кутия е. Уникално са стари. Ето 50 кутии по 10 вътре. Много са стари, не знам. Един приятел ми ги подари, щом не съм знал за тях. Малки пиратки с 1 грам, клас 2, който иска да спре, че те уникално са стари, пичове, не знам. Ето абсолютно всичко и ще събираме още неща от приятели, ако има и до година и по-нататък. Благодаря, че гледахте този клип. Вие бяхте с канала за пиратките и ще се видим в следващия клип.